нито звук се връща, каквато мелодия по време на танца. Тържат дървени зави, наричани кълъчки. Лица са покрити от колоритни маски, наречени зорати, пришити към козия кожа, оформена като островърка качулка. Там горе на върха разсява полуто си, парцалена глава, наричана булка. Добре дошли, Тория! Какво ще ни представите? Какво правите? Ето ги най-смените въпе, които са чалко по елечета. Торийските кукери! Семейството предава кукерче и дружината го преглежда. Дали има звонци? Колама да му прави? Няма да му давате много вино да пи. Колкото толкова? Колкото толкова, щом сте го дали. Още веднъж да кажа на нашата публика, ще ви приготвим за пролетни кукери. Взеха си кукерчето. Към хитата от кукери. Село Тория, община Павел Баня. Добре сте ни дошли отново.
съвременната земя на Смокерце. Среди тези родичман, присута на сдружение Олимпски Сукер и селото Мара Албания, тази грамота, заболявайте, възпитане от смета на община Смокерце, Амобо. И тези съвременната Смокерце. Ще чакаме за година пак при нас. Бъдете си и дотари. Благодаря. Благодаря ви за вашето внимание.